Welcome to Basic Bulgarian. Telling time in Bulgarian. Сутрин. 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 Вечер. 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 Дневно време. Дневно време. Дневно време. Нощно време. Нощно време. Нощно време. Час. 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 Минута. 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 Часът. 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 Половин час. Половин час. Половин час. Преди обяд. Преди обяд. Преди обяд. След обед. След обед. След обед. Колко е часът сега? Колко е часът сега? Колко е часът сега? 1 час. 1 час. 2 часа. 2 часа. 8 часа. 8 часа. 1:30 след обед. 1:30 след обед. See you soon.